Здравейте! Вие сте със специалното издание на Новинарник. Новинарник търси бездарник. Не, че се хвалим, но нашите кандидати са предимно богове, а в най-лошия случай пророци. Нека видим първият. Здравейте, казвам се Мойсей. Моят талант е, че мога да скачам от трамплин. Вижте! Не! Пак ли? Доста интригуваш номер. Бай Петко, ти няма ли да кажеш нещо? Срали сме разделени и ми е кофти. Мога само да обявя следващия участник в Новинарник търси бездарник. Представям ви Бог Дионисий. Аз съм Дионисий, богът на виното. Талантът ми е, че мога да отоля жаждата и на най-заклетите пиячи. Това, ако ми отоли жаждата, да не се казвам Тодор Славко. Време е да се разведрим с един безсмислен разговор. Бай Петко, ти знаеш ли защо чалгата не е била популярна по времето на хан Крум? Нямам си на идея, но следващото ни видео отговаря на този въпрос. Лиска, къде сте? И сега всички, ръцете горе. Не ви виждам. Ще мятаме ли салфетки? Какво? След това отклонение продължаваме със следващият кандидат в Новинарник търси бездарник. Неговият талант е, че може да нахрани хората само с 5 риби и 2 хляба. И това естествено съм аз, Николай Бареков. Вижте как ще нахраня хората само с 5 риби и 2 хляба. Ей, хора! Вие сте паците! Как може да гласувате за мен, без капаняци? Вие нямате акъл за 5 стинки! Леле, как ни нахрани тоя? Ако някой е останал гладен, има кебабчета. Вдъхновен от тези изпълнения и аз искам да ви представя своя номер. Сега ще накарам пулса си да спре. Бай Петко! Бай Петко! Мир на праха му. А сега е време за следващия участник. Здравейте, казвам се Буда и съм на 2515 години. Моят талант е, че мога да се прераждам. Първо бях цветенце, после се преродих в пчеличка, а после монах и накрая станах... Къде сбъркахме? Няма да повярвате, но Бай Петко току-що се прероди в женска панда. Така че сега с него ще се усамотим в моята бамбукова спалня. Не, панда, не си го и помисляй! Но такива са законите на природата, Бай Петко. Ох, ама и аз съм си виновен! Къде съм тръгнал да си спирам пулса на стари години?